Какво ли известна слугаса? Нямам да отговарям на никого. Чао. Какво направям? Радвам се, че вече не ме вика да му правя нищо. Пак то шеф! Мале. Ало. Ало. Първо, не ми се прави на много отворена и ела към нас, че ми трябва. Спешно. Добре, ще дойда. Няма да се правя на нищо, идвам. Айде. Ей. Хи. Мръзна ми. Абе, на къде на тук ходя? Мале. О, е толкова тъмно. Най-накрая. Така. Какво искаш? Най-сетне да дойдеш. И това какво е от тебе? Не ми повишавай такъв тон. Ясно ли ти е? И моля ти се по-далече, защото в новините видях, че има коронавирус. Пак дойде, да. Така, седни там. Сигурно се чудиш защо те викнах. Защото ти ми трябваш. Значи, сега ще ти кажа какво трябва да правиш. Другата не я викнах, защото тя има друга работа. Така. Сега, мила моя Алис, трябва да отидеш до моята стая, там където са документите, и да ги подпълниш всички. Ясно? Окей. Ще попълна всичко, което трябва. Ти за нещо друго да си ме повикал? Може да ми кажеш по телефона? Да, може да ти го кажа по телефона, но не искам. Искам малко да се пораздвижиш. И да. Но защо? Но... Да се движа. Да ти се пораздвижи кръвта, миличко. Само да ти кажа. Също да ти кажа, и аз не ме прекъсвай, защото аз съм твоя шеф, а ти си моята слуга. Ясно ли ти? Малко. Моля? Моля, какво си чул? Моля, ще ми Ако ми вика. се направиш още един път на интересна, ще те уволня и няма да видиш никакви... Ти не можеш да ме уволниш, защото аз вече попълних документа за да съм ти слуга. И ти не можеш да ме уволниш. Мога. Не можеш, защото договора за слуга е при мен. А ти първо трябва да го вземеш от мен. Точно, аз го откраднах, миличка, и го скъсах. И направих дубликат също така. Само да ти кажам, че аз може би си се объркал, взел си на сестра ми. Само да ти кажа, че има два при мен. Моля, какво си чул? Първо, Не се смей. вие не сте сестри. Вие не сте сестри. А какво сме? Просто едни приятелки. Може да сме приятелки, обаче ние се смятаме за сестри. Вие си се смятайте, миличко. Смятайте си се. Ние ще се смятаме, даже скоро ще сме и по документи сестри. Значи, кой е осиновен? На... Тя ще е осиновена. Добре, миличко. Имаш 5 минути да свършиш всичко. И радвай се, че не те викнах в офиса, защото щеше да седиш цяла вечерта.
И всичко това искам... Мразя те. И всичко у дома искам у вас, ясно? Да го направиш у вас. О, не. Аз не мога да стоя цяла вечер. Моля ти се, ти си ми слуга. Не мога. И няма. Ще ти дам допълнително 200 лева. С тези 1000. Не ми дреме. Не ми дреме за твоите 200 лева. Моля? Сестра ми дава повече от теб. Повтори пак. Сестра ми дава по 300 лева след като взима от работа. Сега ти ще видиш кой е най-силния. Ако не изпълниш всичко, ти ще умреш. И да се знаеш другия път.